приятели, аз съм Creeperface. Днес съм решил да ви покажа един анбоксинг на спинър. Ето този спинър. Така, да започваме. Чувате. Това е спинъра. Виждате как се върти. Тук има това мекичко, доста добре опакован. Както и това. В ето такава кутия е. Видяхте. Върти се близо около минута и нещо. Това беше от мен и не забравяйте да ударите един лайк и чао!